В работно време може още тогава да се срещне с едни хора, които се казват оперативни и да си поприказва с тях, да му кажат на един бял лист едни обяснения, след което ще преспи в районното и на сутринта, в зависимост от ситуацията, или ще бъде пуснат, или пък може да се продължат задържането за повече. Нерядка е ситуацията, която полицаите, за да дали злонамерено, дали просто защото ги така мързи, дали просто защото искат много бързо да си свършат цялата работа, просто манипулативно използват стреса на човека, за да бързо да го накарат да подпише всички необходими документи. Често се убеждават, задържаните биват убеждавани, че няма нужда от адвокат, че това не е наказателно производство и тези неща няма да бъдат ползвани в съда, което е и вярно и не е вярно. Защото тези неща наистина не се ползват в съда, или по-скоро съда не може да позове присъдата си на тях, но те стоят в папката в делото и оказват влияние върху начина, по който съдът възприема случая. В районното най-често срещата с клиента се случва в коридора. Там някъде по коридорите на районното. Случвало ми се да говоря, той е в решетката, аз отвънка, нали, по този начин. То тази среща не е необходимо да е безкрайно дълга. Тя трябва в рамките на 5-6 минути човек може да разбере за какъв смисъл, защо е задържан човека, какво точно се очаква да се свърши и да му се каже, примерно, като те викне да даваш обяснение, кажи адвоката ми отвънка, с него ще дам обяснение, или пък не давай обяснение, или пък кажи еди какво си. Тоест в рамките на 5 минути на така среща се върши работа. Става. Не е рядка ситуация, преди да успее да се види с клиента в районото, той вече да е дал там обясненията, които се изискват, да е подписал протоколите за доброволно предаване, въобще да е свършил доста неща, които някакси са работили и после работят срещу него в едно наказателно производство. Тоест, до голяма степен се предпоставя това, което тук насетне ще правим в наказателното производство, ако започне, разбира се. Често хората подписват такива документи, убедени от полицията, че това ще бъде използвано за тях. Помогни, съдействай, ние после ще говорим с прокурора, което абсолютно нещо, което е нещо, което не се случва в нашето право. Всъщност никой не говори с прокурора. Най-често просто полицаят си спестява допълнително работа по този начин. Когато се стигне до предявяване на материалите в наказателното производство, това е моментът, в който прокуратурата и обвинението решило, че е събрало всички възможни доказателства, тогава ни се предоставят всичките материали. Възможно е и преди това да ги видим, но не е задължително. И тогава вече ги виждаме и точно тези първи сведения, които е дал, първи обяснения, докладните записки, които полицаите, които са дошли и са го задържали, са написали после до районното. Тези неща се виждат и съответно вече и самите постановления за образуване на производството от прокуратурата, разпитите на свидетелите, които са другия тип документи, които са в тази папка. Тъй като се приема, че задържането е един административен акт, той подлежи на обжалване пред общите административни съдилища и става в 14-дневен срок след обжалването. Аз имам доста сериозна практика в обжалването на такива заповеди и мога да кажа, че като цяло винаги в последствие на 90% от случаите са се оказали, съдът е обявил задържането за незаконосъобразно, което отваря пътя на човека да си поиска някаква форма на обезщетение от страна на държавата след това. Най-големият проблем е именно това, че най-често задържания вече е казал, разказал, написал, подписал тези първи основни важни документи, които
последствие оказват влияние върху цялото наказателно производство. Много често, преди да дойде адвокат, той вече така сега си е подписал присъдата. Полицаите трябва да бъдат задължени в момента, в който преценят, че някой е съмнителен за някакво престъпление, да му обяснат, ти си съмнителен за някакво престъпление, можеш да не ни съдействаш. Може да не говориш, може да не ни предаваш доброволно, може да не подписваш и разбира се имаш право на адвокатска защита от този момент. Ако нямаш такава възможност, ще ти осигурим. Това е нещо, което е абсолютно необходимо да се направи. В момента няма у нас.